И тази година Мездра се включи в националната антиспин кампания. На 1 декември, Световния ден за борба с коварната болест, активисти на Младежкия червен кръст раздаваха информационни материали и предпазни средства в центъра на Мездра. Младите червенокръстци спираха случайни минувачи с апела да не подминават с лека ръка проблема СПИН. От информационните материали гражданите можеха да се запознаят с рисковете от заразяване с ХИВ вируса. Презервативът е единственото средство срещу разпространение на болестта по полов път. За да припомнят този факт, доброволците от БЧК раздаваха и предпазни средства. Раздават се, за да се предпазят на желана бременност и СПИН. Може да помогнем на хората с този ден, като раздаваме предпазни неща. Популярната червена панделка, която носим на този ден, е не само символ на кампанията, но и знак за съпричастност към жертвите на болестта. По данни на Министерството на здравеопазването, в България ХИВ позитивните са над 1500.